Исус идва, за да може той да бъде съвършената жертва, защото нито един човек, нито животно, то не е съвършено, защото той е паднал под грях. А защо има нужда от тази жертва? В смисъл, защо Бог би За да искал може да има? прекъсне цикъла на проклятие, който се е породил от избора на човека, той да падне в грях. То Исус, идвайки в човешка форма, умирайки на кръст, след това възкръсвайки от смъртта, което всъщност побеждава смъртта и греха. Ако беше само умрял, щеше всичко да бъде същото. Но понеже той беше съвършен като човек, идвайки Бог в човешка форма, заради това смъртта нямаше право да го задържи. Заради това Исус възкръсва, че всеки, който повярва в Исус, че той е Божия син, че той дойде, умря за нашите грехове и възкръсна на третия ден, ние, приемайки тази жертва на Исус, имаме опрощение на нашите грехове, не поради нашите собствени усилия и възможности, защото аз мога да се сдържам да не лъжа, примерно, ма се веднъж в живота ми за примерно 70-80 години, се веднъж ще излъжа и само заради тая една лъжа аз се осъждам от закона, който е в този свят, закона на греха. И аз трябва да отида в ада, колкото и кофти да звучи. Но ако съм приел Исус и съм приел Неговата жертва на кръста, то аз се опрощавам чрез тази жертва.